Започваме хората да Бос БГ. Аз съм да Бос БГ. Аз съм Дани Бос. Кой е този бос? И ти пада батерията, като Голяма моята. работа. Продължавай. Ето една момиченце се спускам. Идиот, остави момиченцето да се спусне. Спускай се бързо. Ето го идва, изчакай го. Давай, давай. Не давай. Спри се, Росине. Последно. Да, давай. Ето и нека се спускам. Нямам си напред сега се казва. Моя голяма напаст. Хайде, напаст, идва и ти втора. И ми се разбира.